тебе някаква класа. Може би да, може би не, може би досадни или пък забавни. Чудя се дали с вас рапа не срамя. Без значение с класа и послания. Тази песен посвещавам на класа. Ако бях космонавт, щях да поставя послания на света. Докато все още сме ученици, имаме куп хиляди мечти с цел да ги осъществим. Но когато дойде този ден, губят същността си. Но по случайност едно от тях живота се постига. Да си ученик се римува с уникалност. Гадно е когато имаш класа и попаднеш в клас досаден. Но така от Бог живота ти е даден. Оттам нататък за себе си даваш само ти. Един ден всеки тръгва си, брато, но света за тебе не тъгува. Не Господ е този, който за тебе ще гласува. Той е този, който само грамотевици раздава. Радва се на това, не към което се стремиш, е това, което имаш. Всеки има си име, но в реалността то, брато, не струва. Истината е болестта, от която всеки често боледува. Какво е за вас всяка моя дума? Докато дишам, всяка от главата бяга и се чува на тая дрънкулка, наречена микрофон.